На 20 май през 1945 г. умира великият български пълководец генерал лейтенант Владимир Вазов. По време на Първата световна война той е командир на Пета артилерийска бригада, с която през 1915 г. участва в преследването на французите по долината на река Вардар и е ранен при село Милитково. Като командир на Първа бригада от Пета Дунавска дивизия през декември 1916 г. Вазов командва в боя при Градешница. За периода 1917-1918 година генерал Вазов е командир на 9-та плевенска дивизия, която спечелва последното сражение на Македонски фронт при Дойран. Това е едно от най-великите сражения за България. В продължение на три години Вазов отстоява позицията на българската армия и с победата при Дойран обръща тотално баланса на Южния фронт в полза на България. В битката Вазов губи около 3000 души, а англичаните дават приблизително 12 000 жертви периода 1926-1931 година Вазов е кмет на София. Припомняме, че през 2018 година от трибуната на Народното събрание Валери Симонов в качеството си на вице лично пое ангажимент да дари половината от сумата за изграждането на паметник на генерал Владимир Вазов. През годините телевизия СКАТ и Националния фронт за спасение на България издигнаха 14 паметници, увековечаващи бележити българи като Николай Хайтов, Василевски и генерал Иван Колев.